Здравейте, прекрасни хора! Днес правя това видео, с което искам да ви запозная коя съм аз, с какво се занимавам, откъде съм, защо го правя и така, за да могат новите хора, които влезнаха в Facebook страницата, да се запознаят с мен. Казвам се Диана Тодорова, от град Бургас съм, на 54 години и от 2 години близо се занимавам с личностно развитие, бизнес консултации също давам, ментор-визионер съм. Всички тези обучения съм преминала през школата на Красимира Ангелова и от миналата година също съм партньор в нейната школа. Моята трансформация, личната ми трансформация започна, когато трябваше да взема едно много важно и тежко решение, дали да се разделя с моя бивш партньор или да остана при него. Защо го казвам? Защото 7 години, които преживях и живях с този човек, за мен бяха като един малък ад. Защо го казвам? Защото знам, че много хора и особено много жени са в такива подобни връзки и при тях стои също дилемата дали да си тръгнат или да останат. Да вземеш такова решение е много трудно. Защо? Защото хората, с които сме живели до момента, те не са обикновени хора. Доста често, знаете, такива хора, които са контролиращи, манипулиращи, хора, които държат единствено и само на себе си, хора, които са с много голямо и високо его. Това са хората, които са така наречените нарцисисти. И когато човек попадне в такава връзка, ако до 6 месеца или максимум година той не успее да излезе от такава връзка, след това пораженията са наистина много големи. Защо го казвам? Защото точно в такава връзка една жена, тя престава да бъде себе си. Тя се обезличава. Тя не може да поставя своите граници. Тя винаги се съобразява. Дали правилно постъпва, дали правилно говори,